Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Разбира се, отново имам прекрасна гостенка днес. Това е Роксана Кирилова, Мисис България. Коя година, Рокси? 2018. 2018. Вижте колко красива. И освен това, много държа да кажем и че ти си основател на фондация, как се казва, твоята фондация, която, мили момичета и момчета, се занимава с основно с благотворителност. Има наистина изключително успешни, уникални каузи, които са вече завършени. Разбира се, сигурна съм, убедена съм, че има и такива, които предстоят, но за това ще говорим по-късно. Първо ти благодаря, че прие поканата ми. Аз също благодаря, че ме покани в студиото. И започвам с моя дежурен въпрос, който задавам на абсолютно всички. Рокси, обичаш ли да се грижиш вкъщи за лицето си или за тялото, или за косата с някакви домашни масчици? Правиш ли си? Ами предвид това, че нямам много време вкъщи, понеже ежедневието ми през седмицата е много натоварено, през уикендите съм в планината, залагам на козметика, която е готова. Единствено, което правя вкъщи е с купчета лед да мажа така лицето си, но това е вечер и всичко друго са готови кремове. Но аз като цяло не съм привърженик на гримовете. Не съм привърженик на гримовете. За мен е много важно да изглеждаш свеж, но това да не бъде изкуствено. И смятам, че, както ти каза, красотата отвътре и вън, всичко започва отвътре. И в зависимост от това, с каква храна ние се храним, се отразява веднага на нашата кожа. Чудесно, имам си съмишленик. Значи ти със сигурност, след като го казваш, го мислиш, аз го казвам непрекъснато и това е всъщност моята вътрешна, житейска, дълбоко убедителна философия, че това, което ядем, е най-важно и е много хубаво да ползваме същите продукти. Всъщност кожата изхвърля това, което е вътре в нас и точно така. Веднага се появява. Много е важно и каква храна ядем, защото мястото, на което живеем, естествено, нашата почва, нашия въздух, нашата природа раждат продукти, които са подходящи за нас, за нашето тяло. Ние можем да ги консумираме за разлика от тези, които растат на други места. Да. Те няма да могат да се усвоят от нашия организъм, защото дори нямаме някои от ензимите, които трябва да разграждат тази храна. И абсолютно същото се отнася за козметиката. Да. Тук съвпаднахме. Много е важно. Но също така съм привърженик и на натуралната козметика. Ако трябва да си купувам нещо, гледам да е изцяло на такава основа. Да, аз дори за лицето си грижата, която ми е... Аз сме да кажа, че съм на 40 години, все още нямам ботокс, хиалурони и такива неща. Не ти трябва. Искам сега ще ти покажа да нещо. Красиво. Сега ще ти покажа. Първо ще те предизвикам, защото тези дами, които ми идват на гости и които не обичат, аз на всички им казвам, предизвиквам те да започнеш да правиш нещо, защото, знаеш ли, първо е наистина много приятно да си забъркаме, да се намажем, да си отделим някакво време за себе си. Грижата към себе си е много приятно време, разбира се. Дори да го споделим с приятелка било или ако сме някъде. Затова аз ще ти предложа ето тази маска. Тя е много подходяща, като да започнеш с нея, защото ти наистина имаш хубава кожа, добре поддържана. И ако я правиш през 3-4 дни в разстояние, например, на следващите 2 месеца, искам след това да ми се обадиш и да ми кажеш дали ще усетиш някакъв ефект, защото аз знам какво. След като ме предизвикваш. Да. Ти ще обещаеш да я обещавам. Правиш. Обещавам пред всички. И сега да разкажем каква ще бъде днешната маска. Всъщност, днешната маска е най-характерното за нея, че тя ще съдържа пчелен прашец, а пчелният прашец е в графата на суперхраните. Нещо, което е изключително полезно, нещо, което и да го консумираме, да, има различни начини. Важен, да. Точно така. Наистина е безценен продукт и ние сега ще сложим малко пчелен прашец в нашата маска. Продава се навсякъде, може да си го вземете. Ще ни трябва също така кисело мляко, мед и брашно. Брашното може да е царевично, може да е най-обикновено пшенично. То ще ни сгъсти консистенцията. Също така има и друга важна роля. Започваме с киселото мляко. Аз ще я направя. Ти ще видиш колко лесничко се приготвя. Около 2 лъжици си слагате кисело мляко
И след това пчелния прашец на половин чайна лъжичка. Ето толкова. Това е напълно достатъчно. И сега бъркаме и го оставяме това нещо. Аз препоръчвам един час. Нека. Защото има нужда от време да се разтвори пчелния прашец. Нямаме в момента, не разполагаме с този един час, така че ето виждате как започва да става жълто, защото той започва да се разтваря. Сега, аз искам да те разпитам за новите проекти покрай фондацията, нещо какво ново. Подготвяме едно литературно четене. Отново ще бъде с благотворителна цел в подкрепа на деца, болни от рак. Оказва се в последно време, че много хора имат тази нужда и гласността вече стана по-голяма. И аз за което много се радвам всъщност, защото по този начин организации като нашата имат обратна връзка с хората, които имат които нужда. Които се занимават. Да. За съжаление, живота не е само маски и красота и хубави неща, за които си говорим. Така е, наистина, аз съм го изпитала на гърба си, защото имахме такъв проблем и знам наистина колко много деца. Била съм много пъти, защото имам племенничка, която беше в онкологично отделение тук в София и съм влизала безброй пъти там и знам за какво говориш. Така че поздравления за поредната кауза, която започваш отново болна тема за всички. Дано повече хора да се включат, да бъдат активни. Но... Ами аз също се надявам. Съмишлениците вече на фондацията стават все повече и повече, защото самите хора отварят своите сърца. И затова реших това да бъде и в навечерието на празника на любовта. А ти на какво разчиташ, когато правиш някаква... подхващаш поредната кауза и как разчиташ да стигнеш до хората? Обикновено това се прави винаги с подкрепата на телевизия Code Health. Във Facebook страницата на фондацията, в сайта и в Instagram изцяло използваме тези мрежи. Социалните мрежи. За да разпространяме. Те са най-работещото средство в днешно време. Защо, в смисъл, комуникацията е много по-бърза по този начин, защото ние нямаме действително времето да се срещнем с хората, да обясниме. И очакваме, нали, всеки един, който срещне такава кауза, да я подкрепи. Да откликне, да. Сега ще продължа да довършим нашата маска. Пак казвам, няма да ви е така. Ето, при мен има все още нерастворен пчелен прашец. Вие ще изчакате достатъчно време. Когато го видите, че е напълно разтворен, то ще си покаже. Зависи, много зависи от къде ще си купувате пчелния прашец, какво му е качеството и така нататък. Тоест, различно време ще ви е необходимо. Когато се разтвори, добавяме и една лъжичка мед. Знаем, че той е следващия. Нали, ти си приготвила само полезни продукти, които аз по принцип се храня с тях. А то може сега... да ги използвам и ето, за маската лице. Ако спрем до тук, без да слагаме брашното, тъй като брашното е сурово, това нещо, ако го консумирате сутринта, знаем. Връщаме се на темата, с която започнахме с теб, нали? Казахме съмишленици, че това, което консумираме, е полезно за нас отвътре. Абсолютно. Почти всички неща, говорим за тези точно здравословните, можем да ги слагаме и на лицето. Да, и аз ги показвам много често. Ето е нашата консистенция. Ако го сложите това нещо по този начин, тази прекрасна смес, пак казвам, само да е стига да е разтворен прашеца, няма да сбъркате. Но ако решите да го сгъстите, просто добавяте малко брашно, което също има страхотно действие. Като бях малка, си правих такива маски, защото то нямаше още такива много продукти, разпространени в мрежата. Значи все пак си правила някакво. Да, като бях малка си правех. Точно брашното го използвахме за сгъстяване на сместа. На масчиците, нали? На масчиците. Да. Всякакво брашно може да се ползва абсолютно с такова, с каквото разполагате. Брашното е много хубаво, както и нишестето, разбира се. Напоследък се говори много за него. Всички вече знаят. Това е нашата маска. Слагате на лицето, както обикновено, държите я 20 минути, измивате с хватка вода и се радвате на страхотна кожа. Но само единствено, ако я правите редовно. Ако я направите веднъж, ще очаквате да стане чудо. Няма да се случи, откажете се от сега. Ами той като всичко, с постоянство се постигат успехи. Точно така. Ти си достатъчно постоянна в твоите дела
И това, че развиваш толкова безброй благотворителни каузи, те прави още по-красива. Това, че си мисис България, нищо не значи, защото не, всъщност, мисис България има много, но колко от тях наистина след това успяват да превърнат тази популярност, която получават така или иначе, след като се здобият с короната, в нещо полезно. Ами аз полезно за другите. Мисля, че всяка една личност, която по някакъв начин е популярна, би трябвало да се включи със своята дейност в полза на обществото. Не е ли това един от най-всъщност големия смисъл на това да се ходи на конкурси, да се показва една жена, за да се възползва от това след като свърши конкурса, след като изгаснат светлините и наистина да направи нещо за другите. Аз мятам, че това е най-правилното и това е правилният път за всяка една с корона. А ти много добре знаеш. Защото в интерес на истината, за да тръгна по този път, 2018 година рисувахме с моето дете на едно мое събитие, точно така. Благотворително. И всъщност това нещо ме докосна и оттам тръгна и моя път. Ти също си катализатор, фундация с любов към теб. Не го знаех, аз знам случая и ти реагира много спонтанно тогава. Да, за което аз винаги на всички хора индивидуално се отблагодарявам по всякакъв възможен начин. Радвам се, че си получила вдъхновение и че наистина го развиваш по толкова успешен начин. Аз също благодаря, че ти беше там в този момент. Е, чудесно. Сега, искам обаче, имаше едно предаване, в което обещано и така нататък. Да. Тук аз малко такива подобни неща правя. Обещавам. Винаги казвам, обещаваш ли в ефир, че тази точно маска ще си я направиш 2 месеца? Точно тази ще я направя, защото имам всички продукти вкъщи. Мляко всички имат елементарно. Ами не, аз по принцип не консумирам кисело мляко. А също, но правя маски. Но общи неща се оказва, че имам. Да. Да, но за маска ще си купя и ще я слагам на лицето си. Ето, обещавам. И ще ми след се обадиш, за да ми кажеш. Да. Добре, ще чакаме резултата. Чудесна си, прекрасна си, подкрепям те винаги с каквото мога. Пример, тя, Рокси, е мой пример за това как може и как трябва, още повече, че примера към децата, нали, нещо, което Това са нашето бъдеще, да. Да, това са нашето бъдеще. И ако научим децата си от рано да бъдат щедри, да бъдат по-добри, да дават, да даряват, да бъдат състрадателни, да бъдат толерантни, точно така. Те ще израснат и едни уверени и по-добри Мисля, хора. Мисля, че проблемите ще бъдат по-малки в обществото като цяло, ако те бъдат възпитани с тази философия за живота. Благодаря ти най-сърдечно, че прие поканата ми, че разказахме толкова хубави неща. Бъди здрава, бъдете здрави и вие и останете с Healthy Weekend. Приготвяме маска с пчелен прашец. Необходимите продукти са 2 супени лъжици кисело мляко, 1/2 чайна лъжица пчелен прашец, 1 чайна лъжица мед, 1 чайна лъжица брашно,